хора, аз съм Skywar, BG, днес ще играем Minecraft и ще направя нов сървър. За да е по-интересно. Опс. Ще оставим на Easy. Да видим къде ще изпълне. Хора, клипа ми ще е 14-15 минути най-много. Не ми дават няма как повече да снимам. И за това. И ни спална пак при пустиня. О, ес, любимия ми байум. О, да, хора, това ми е любимия байум. Хора, ако може, бихте ли ми някой, ако знае как да има един нещо като мод, когато чупиш дървото и то ти пада всичко от дървото. Ще ми го пратите ли, или ми обяснете как да си го направя? Защото ме измъчва постоянно да чупя. Сарачичка, това е малко трудничко и бавно най-вече. Когато някой не мога да стигам. Веща. Ох, майчите. Добре. И аз тръгвам към пустинята. Хора, нещо, ако не ви се вижда много добре, искам да ми простите за това. Просто приложението за първи път го използвам и не знам кое как ще стане. И за това искам да ми простите, ако има проблеми. Айде да е поне една пирамидчица да се намеря. Които се намерях, нищичко не се намерих. Това е малка пустиня, значи. Аз мисля, че ще е някаква голяма, хубава пустиня. Това е миниатюрна пустиня. И вече започвам да гладнявам. Хайде. Абе, хора, скоро, когато дойде третия или четвъртия епизод, ще дойдат гости, даже може и втория епизод. Когато го снимам, да има гости, ще видим. Ими, хора, да ви кажа, нещо нямам късмет и ще пренощувам в нищото. Е така, една дупка в земята и така ще нощувам. Надявам се наистина да се вижда хубаво, за да не ви измъчвам. Да се чуете как да се вижда, да се мъчите какво е това. Или да не ме чувате добре. Аз нямам звук на Майнкрафт, трябва да си го усиля после. Какво хубаво дръвче. Айде, една овца. Ще умирам. Не. Няма да умра първия си ден, де. Не. Храна. Не една овца, де. Айде. Какво да иде? Чак малко се минах ли? Аз преминах стотици краби, ама какво да се прави? Като съм залисана. Сега се усетих, че поминах покрай краби, макар и не ме се обикаля си от тях. Тук си намеря овца, крава, всичко ще намери. Айде, уф. Ами, хора, в профила ми, в канала ми по-скоро, скина ми... Храна! Хора, само да я убия и ще си довърши изречението и то много храна. Добре, че се върнах. Тук е рая. Сори, мисля, че имаш пирамида. Къде? Дали си ми кравата? Абе, хора, аз не съм сляпа. Аз мисля, че наистина ми се превижда. Овце, елате ми сега. Елате ми. Обикарах толкова време и седях гладна заради вас. Така е по-добре. Сега и ти трябва да умреш. Бе, хора, трябваше да си включат едно нещо, за да мога да виждам колко живота им остава. Ой, дай, умирай. Абе, не мога да оцеля ужас.
Да, най-ужасното прасе. Една пържолка. Аз се куша направя една пържол. Ще живее цял живот явно. Исках само още една овца, ама я няма като гледам. Хора, знаете ли кой си помислих? Стори ми се, че видях не село, пирамидата. Че видях това на пирамидата и се оказа, че наистина има пирамида. Просто трябваше да разходи, за да я видя. Добре, сега къде... Не, тази е гадна. Не е гадна, бе. О, да, гадна е. И пак съм в пирамидата без нищо. Какво се прави? Винаги идвам в пирамидите без работи. Поне имам дърва, ще има с какво този път да се изкача. Защото хора, един път снимах един клип, който не качи, разбира се, стана ужасен. В който стана много кофти. Нямах никакви ресурси, ама си намерих хубава една пирамида, ама после едва се качих. Да, той си само букуци има. Кой ще прави с тия работи? Малко айран по него. И голд. Сега се качваме. Аз всъщност ще си обера и честовете, за да не си правя, защото ще остана след малко без дърво. Исках една Защо не ми се падна стринг? Трябва ми вълна, бе хора, бе. Вълна. Аз още малко и трябва да приключвам. Нищо не съм намерила, нищо свършила. Надявам се да иска като се поразходи да намеря нещо поне. Да, хора, вие сигурно ще забележите, аз играя на телефон. Какво стана, бе? Да, аз играя на телефон. И не е толкова зле на телефон, но карай. И залазва и съм мъртва. Качва се нагоре. Не залязва, просто имам още малко време. Малко пустина искам, какво толкова желая. Ротен флеш, го спасението моето. Няма го вярно оцеля, трябва да оцеля някак си. Май тази нощ наистина ще си оцеля в пирамидата. Си живея там, като гледам. Не, ето тук си живея, тук има видях прасета. И защо не аз по пирамида? Река. Така. Айде бе! Аз нямам бутчета ти да тичам. Елата ще ви бия с кокале. Да ви остана само кокале. Мисълта да го взема, па вие с кокале да си станете. Айде, кога ще умреш? Какви са тия прасета? По една пържола ми пускат. Много стиснати нещо. Не са яли. Ако имах моркови, ще да ги нахраня. И чак тогава ги убия. Аз така по принцип правя. Храня ги, после ги убивам. Една пържола и ти. Поне ще има малко ядене. Да го кажа. Гледай, хора, бе, какво е това гадно прасе? Ще ме кара тук да го гоня на игра. Извинете, просто съм малко хремава. Съвсем мъничко съм болничка. И затова не знам точно кога ще имам време. Просто ходи да научи овца. Да си довърши заченето. Не знам кога ще мога да снимам, понеже съм на училище и съм и болна малко. Не. Да не казвам, че съм болна, защото не съм толкова. Просто съм хремова, това е. Сега да направя крафтинг. Да го сложа така. Ето тук. И да си направя легло. Право.
Браво на мен. Едно леголце просто исках и си го получих. И вече трябва да спя. Не ми казвай кога да спя, просто ми позволи. Хора, това е много досадно, като ти кажат да си кога да спиш. Аз искам да спя, не да ми казвате така. Айде. Айде, бе! Абе, какво е това фалшиво легло, де? Трябва да съм тук сигурно. 10 на 1 милион натискания. О, хора, много малко време ми остана да записвам. Всъщност да, и сега ще го спирам. Окей, хора. Това ще бъде за днешния епизод. И до скоро!